на висок глас благодаря на всички, които сте тук, тъй като самото присъствие на толкова хора е само по себе си оценка на свършената работа. Преди да почна да си говоря с журналистите точно оперативно, трябва да изкажа благодарност на всички, които участваха в този процес. Това беше и много дълъг път, който през цялото време имахме, незнайно защо, много противоречиви мнения, изказвани това какво трябва да се случи. Пътят беше ясен, пътят беше максимални усилия за възстановяване на това, което имаме. И това беше винаги пътя на общината. Така че аз благодаря на изпълнителите, защото те се взеха с една задача, която рискуваха да почерпят много негатив, ако не си свършат добре работата. Благодаря и на крадците през тези години, че така са крадяли от фонтана, че от всички елементи са останали части, че да могат да се сглоби цялата картина. Така че всички тези елементи, които виждате, те са няма никъде, както обичаме да казваме, художествена измислица. Всичко е оригинално, автентично и това е благодарение на крадците, че са крадяли различни части. И ние сме сглобявали всеки елемент от различни елементи, за да може да бъде автентичен. Така че много трудоемка, много рискована работа за всички, които се захванаха с това. Община Пловдив като възложител, изпълнителите като име, като имена. Те си заложиха имената и кариерите, над 40 години кариери има хора тук, си заложиха имената, но свършиха прекрасна работа. Фонтана на Деметра го очакваме в събота сутринта да бликне с вода, целия си блясък. Днес и утре ще работим по свързването с помпите. Като от събота той вече, надявам се, следващите 100 години да не спре да тече водата по Деметра. Благодаря на всички още един път. Това е огромна гордост, че в нашия мандат се преборихме с целият този негативизъм около този проект, но доказахме, че и с хората, които са в парка, които се разхождат, и с тук, които сме, доказахме, че този проект си е струвал да го отстоим на всичките критики, които бяха през тези години.